Yo, 5 o'clock, baby. G, East Side. Motherfucker, дидака източната част. От източната част давам газ, всички знаят кой съм аз, разбрали терас. Не се бавя, защото вадя револвера. Виждаш отдалече ти размера. Бенг, бенг, късам те. Не мога да те намеря, копеле, направо с тези рими те целя директно в десетката. Ще ти видя сметката, тука съм с моя колегата. С Нанека съм тука, въобще не ми пука. Знам, че жена ти иска да ме чука, защото готин съм. Мога, готин и способен. На закона неудобен. Кво? Източната част, знаеш ли, брато? Как го правиме тука в Нови пазар град? Нови пазар е града ми, дебел е врата ми. Зад мен е, зад гърба ми са моите. Къде са твоите? 5 o'clock контест. Знаеш, че винаги съм 6. Римата да бест. Разбрали, копеле, пак в вестника Нова Вест. Не искам да съм на първа страница. В Шазяма няма моята музика, мани са. Жената ми прави баница и си папам вечерта, и си чаткам, и си лягам. Сутринта на работа заминавам, багажа стягам, раницата пълня. Разбрали, копеле, направо съм като мълния. Бързия ми викат, намирам ги, чукам ги и изчезвам, кремирам ги, убивам ги. Това е само пробно, обаче ще го аплоудна. Бейбе. Викам да го кача. MC Contest. 5 o'clock. Фристайл. Няма текст, няма нищо, обаче винаги трябва да съм на без, така че тихо. Така че тихо. Така че тихо. Така че тихо, копеле, не се прейни, де ми идва наблизо. Защото ще има бенг, бенг, ляв и десен, апперкът. От моята рима си отнесен в студа. Знаеш, че съм замесен. Вземай си грейката, иначе от вятъра ще си отнесен. Във всяка песен. Айре, пейс!